Здравейте! Аз видите футбол, боговете. Я ден. Чекайте ви видите. Четете съм ръкавици и ми е малко трудно. I am Юли. I am Борис. I am George. Почваме да бием фрикикове. Правим фрикикове и пеналти шутаут. Започвам аз. Следващия съм аз и последен е той. Гати! И така, Ради ще започне с на Барселона, първата е и там, ако виждате. Ето я. И първи удар, далеч от истината малко. Първия в ръцете бие втори удар, трети де. Сега бие четвърти. Какво ли ще направи той? И последен удар на Ради. И това беше в ръцете на вратаря. Започвам аз. Юли, под котрошачката. Далеч от истината. Стопката на Барселона, удар в ръцете на Георги. Пак. Още два удара. Последен удар. Юли, какво ще направи той? Удар на Юли! Започваме с Боби. Спасяване. Точно във вратаря. Боби може да бие само с болт. Каре бе. И последни два удара на Боби. И давай. Чакай Гого. Последна диска. Боби, победи! И започваме! Изпей твоята песен! Баба! Тя се е връцка и така. Сега е Гого! Аз съм Гого Погба. Чекай ме оня педерас. Кой е педерас, бе? Боби! Щото карая, можех аз да съм първи. Аре бе! Дай! Много добро спасяване тук на Борислав. Нищо за нея! Вземи ги, бе! Давай! Почвай, бе! Четвърти удар. Ако е равенство, аз и Боби сме равни. А, кой укара? Почваме пеналти. Боби победител. Да. Както разбрахте, аз съм Георги Погба. Направи дап. Още един. Готов! Давай. Гледайте какъв горе лопката. И това е невероятен гол, дами и господа. Специална доспа за мистер национален отбор. Аре бе, още колко? Още 4 удара. Аре! Това е втори гол. Два гола. 2 дуспи. Бърже бе! Последната дуспа. Какво ще направи Георги с резултат 2? С левият крак ще видим какво ще направи. Гол. Да. Давай.
съм! Тя на дуспа за мистер национален отбор. Аз ще съм ти, Мария. Дай! Побързайте! Стегна презерватива. Не мога! Али! Вижте пашината, онази врата и ей онази... Метровия портал. Вижте онази врата и започваме. Начална дуспа за мистер национален отбор. Побързайте! А това е Боби. А, ти ще биеш последен. Добре. След тази съм аз, не знаеш. След тази съм аз. Аз съм! Аз съм. Аз съм! Аз съм! Аз съм след тази! Първи аут! Това вече не беше тумбен! Вижда се! И на радио остават последни две дуспи, но какво ще стане до тези последни две дуспи, защото се мина 1 час? Още 2 удара ти остават! И последна дуспа на Ради. Той дали ще я вкара да мине обратно... Петата. Пет. Той дали ще надмине сега брат му? А, на 2. И аз съм 2. Е да, сега ако го вкараш, ставаш... Така се прави,